Ванка. Ма взема ти агро, маняк. Ето, бързо словиш, никой не взе. Не взимам агро, куда на тая? Маняк, много демидж питва. Ами нали трябва да компенсираме? Човек компенсират, ама ти видя ли на МД как играят с Death Knight Tank, човек? Роук и Хънтър, те като ти пускат цяла лята. Трики, това е им, и това е им, ти и готово. Аз ти го пуснах, бе, човек. Ама и ти пускат и трик, е, тя може ти ги да ръцена. Айде сега да им кой ще стане. Мишо, аре бе, маняк, имаш ли? Ама никъде не ми пишеше моето име. Ама... Мишо, нали... той Адона не е за това име, човек. Адона е на кого? Чакай, браво, браво. Само жена, ще е дърто ли само на който му пише? Чайза, ще е дърто ли който му пише името само на него? Пицата ли, пицата ли? Да не съм видял някой да е дърто ли ти му пише името. Бълът тук или? Ами, ако искаш го запази за последния бос. Абе, пускай бе, пускай бе. Бле, ребо, човек не мога да случва да съм на гиван. Пускай бълът бе. Сега гледай чакава кой удра! Само него да би! О, какви работи бе, маляк! Какво бройте, бе? Шапка, че? Викам... Моето име не го пише, като го каста. Пише, да съм правя кръстят. Фокус, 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 чакава, чакава! Ох, маля, маля. Шуска, че човек, Кристиан да се оправя там, него име да го пише. Бегал там, брат, бегал там. Той е шутка, че брат ти мога. Аз тук се хилвам като лудбат. Аз ти не съм съсмял. Глед се спира да мене видиш, че ни преди, защото... Браво, брат. За малко ще да те удари. Направо до мене. Той не пише. Той не пише, бега. Той не пише, брат. Закона е търто. Шмага, шмага. Ние за това не сложих ви модика, ма. Ама... Вижте наш чиби. Ама обяснете му сега, обяснете му за какво става. Ама той човека, като правихме тренировки, вика... Абе, какво правим тук, ама, дай да Не, това аз не съм го казвал. Той го каза Мирова, или базите си, кой набал, маля ще откача. А пак после Адона не работи от тъй. Мишо, ние това го сложихме просто да виждаш на кого го касти, а той е каст, по принцип го прави на всички демидж. То някой трябва да го интерпти, разбираш ли? Ти умираш, момче. Аз от толкова сигнали, как няма да умра. Обясни ми как няма да умра. Той Мишо направо ми направи Мата Хари. Ара бе, последния бос пита къде сме, бе, бате. Като каза, че не му пиши името на каста на коляда. Може и да не го видим последния бос. Ами как е тръгнал, няма да го видим. Ама сега на другите, ей сега като дим на другите коляда, на който му пиши името, той ще е дъртна този коляд. Да съм видял ванката на кредит на Миро. Ой, шутка, че... Те разваде ми, защото ние просто го сваляме, той е голям, той... И който да таргет не прави демиджа на всички, все някой трябва да го интерпне. Да бе, ясно, аз си мислех, че той е като ротация някаква, да знаеме кой кога да интерпва, просто за по-лесно, да не казваш ти. Не, ни принцип може да си измислим ротация, ама ти не беше свързано с него. Кива работи. Не пише моите ми, ма е шутка, че... Варете там, дето, виж, Мишо, вари там, дето ти е отиват. И се скрий там в стената. Ох, да ебаш от кача. И не излизайте, не излизайте, докато не дойдат всички, абсолютно всички. Не излизайте, не излизайте, по дяволите. По дяволите не излизайте. Мене по дяволите не излизайте. Аз съм брах, има обикти с вулкани, брат. Какво стана, хора? Какво стана, има обикти с вулкани, брат? Стакнах ми са, май не става, че. Еми на вулканик не става. Не, да ми каже на кой вулканик пусна. Кой е таргетна? Да, Battle Dead. Еми брат, няма да е, да види поли да си я направим. Я се скрити пак.
Няма да стане, бе, Фоки. Няма да стане. Има шибан вулканик, да. И ние правим тука някакви стари тактики, шибани. Как стане новата тактика? Айде, абе, новата тактика на вулканик, новата тактика. Скри се, бак, пак се скри. Кой ги ретате, бе? Скри се, дот. Скри се, че няма дот, маняк. И сега като ме дигне вулкана... А вулканика пак ще ме убие. Айде, давайте вече, айде, давай, ето, ето, давай. Айде, гърми. Ама хил имам ли хил? Ама аз имаш. Хил, имам ли хил? Ама виж само, че, аз... Ама какво виж? Фоки, вземи се от съзнание. Не може да го направим така, брат, разбираш ли? Не ама, може, брат, аз не мога да ти вкарам... Не беше това проблема, защо не ме хилваш? Аз тръгвам да хилвам, не мога да смогна с каста, бе, човек. Не мога. Просто и дискам не мога. Е, този друид няма ли инстант кива, човек? Има, един. И ако не ми прокне, ще правя... Ама ако не ми прокне, не мога да хила на целия фул. Те отскочиха назад, пошка да стрелят. Защото трябва да се скрим, не съм зарад вулкани, ама не може да се скрим, човек, напълно. Не става с това вулканико, да, гадно е. Ох, майко, то ключ никога не мога да направя. Ох, не мога, не, то ни бал съм, че не ми заключа, аз направо днес подкачих. Аре да излизаме и да го правим на 15 хора. Е, ма, не трябва да се лигаваме, защото трябва и тайм да е. Айде отле да го правим, че аз вече ще откачам. Да, и е късно, аз не мога да се фокусирам, аз ви казвам, не мога да се фокусирам. Малко сме изморени, аз няма... Аз след ти преди малко, просто не мога да се заедно ключа, сори, ще го правим утре на бед. Просто не мога, брат, Миша ще го направим с Фок, аз просто не мога. Не, не бе, нали, това го правим на 16-ка с Фок. Просто убих ми тъпометъра, човек. Аз на това ви казах да сейфнем 16-ката. Айде да видим, айде сега малко да си лафим. Дай да видим кучетата. Дали ще умрем на тях, да тренираме за утре. Чай сега да видим, който захапи, да не захапва други. Добре, тренирайте се. Чай, човек, то ма стънна, човек, как да не умрем, бе? Ама не става, ние сме без един допиец направо целия дънджен. Което е бустер. Ще трябва да динеш малко тебе съм учил, или да ти прави малко десетки, да вземеш гир. Седа, не, намишлено трябва да седа, човек, това няма седа. Не става, човек, аз ти ги обръщам. Не, аз мога да направя две части на сета, ако искате, ама ще прецакам честа да е на по-нисък. Не, не мога да кош. Шолдърите си използваш от Трейдфайндера. С това, не, шолдърите мога да ги крафна. Става, човек, ама много, брат, не знам как да ги взема, човек, натискам, какво да направя, не знам. Аз пак ти казвам, MJ го правиха с Hunter и с Rogue. Аз така си го обяснявам, че има повече, кажи го. Че има, кажи го, повече такова, повече трет. Защото и Rogue му прави триков трет, човек.